Здравейте, казвам се Мария Блажева, директор ортопедия и медицински изделия в Top Hospital Service. В нашия отдел работим предимно с ортопеди от цялата страна. Днес искам да ви представя част от нашите продукти на Валдемар Линк протезите, немска фирма. Като пред вас виждате два от най-добрите продукта, които предлага фирмата. Това е хинджовата ни протеза и стеблото SPCL. Сътрудничим си с фирма Medicat, която прави предоперативно планиране на протезите. Фирма Medicat насочва своя продукт изцяло към ортопедичната общност, като обхваща всички видове протезиране – раменно, тазобедрено, колянно и гръбначен стълб. Тази софтуерна програма подпомага лекаря, за да може предварително да планира своята операция, така намалява времето в операционната, престоя на пациента под упойка и е изключително полезно за обучение на младите лекари. Високотехнологично с очила, които им представят образа на коста в 3D, както и да проследяват една цяла операция.